Не, не, господи, дърпай, дърпай, господи, господи, моля се, господи, абе, абе, тръпти го! Вещица! Извод! Там ми удря за ръката. Здравейте на всички любовещи от мен и от бабчето в Resident Evil 7 епизод 3. В днешния епизод продължаваме там, докъде бяхме стигнали последния епизод, а именно се опитахме да избягаме на онзи грозник с лопатата, но не успяхме, така че днешния епизод ще се надяваме, че ще успеем. Нека да отворя тук. Той по принцип трябва да се намира някъде ето тук. Ако не се бър... Я чакайте само секунда, искам нещо да направя. Тъй като искам да отворя тази врата навънка, е така. Той грозник трябва да се намира някъде тук. Ето го, човека лопата, come here. А всъщност това е заключено ли? Да. Тук има някаква схемичка. Тук идва човека лопата насам. Така искам да го чекне така. Не знам дали се още... Е, не, сега ще разбия стената. А, добре. О, не, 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 не! Не, просто ме бутни, направи нещо, ма не... Не с капаната лопата през лицата ме, брат! Ма умник! А, някаква фънко поп фигурка. Come on! Не с лопатата по мен! Мамка ти мръсна! Не два пъти! Не два пъти в една и се... Ох! А, ключ, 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 ключ! Бягай тука, бе! Мале, господи, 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 ще умра като куче. То фикус не мога ли да го изям да се хилна малко? А, за къде трябва да бъде това? А, мисля, че загрея за къде трябва да бъде. Така, идвам. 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 Не! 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 Еми, приключих. Майната ти. Пуда се задави с лопатата ти. И какво правя са? Какво правя сега? Еми... Той тук що педара се му остави да умре като куче? Не, моля те, не, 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 не. Добре, просто му остави. И как това въобще... Как въобще това е възможно? Как е възможно това да не е C200, бе, брат, не, да си залепа крака и... Добре, приятел, мерси, че ми даде малко преимущество да тичам. Мерси. О, педарас. Пикабу и на теб. Така. Бързо! Бързо! Бързо, брат! Бързо, отвари се! Бързо, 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 бързо! Мамка ти, гадна изрудска! Ах, копелен се мръсно! Няма му оставиш на мира. Сега да ни мякне някой лопата отгоре. Къв то коин бе са? Майко мила, леле, не сте една хора целе се... Леле ги! Сега насам... Да видим какво всъщност играта не е подготвила и къде ще се озова. Така. О, сейф! Е, чорапите ли мога да... Да, наистина мисля, че ме решат. Тук се намира нещата. Аз ли съм го оставил? Не съм ли го оставил аз? Не знам, те ли са ми го оставили? Не знам, все тая, няма значение. Има ли нещо, което ми трябва? Това е мап, така. Тук какво има? Фикусът и... Yes! Yes, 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 yes. С този фикус мога да направя сега да комбайна двете и да направя един хил. Така, мерси. Как въобще стана това с крака, не знам. Мисло, това го... Все едно го използва за C200, бе, брат. Ти лучи си... Това е вътре, нали? О, колко съм прост. Все тая. Дай сега да видим. Ало, кой е на телефона? Майната ти. Майната ти на тебе. Абе, я не ми кази. Леле, как ще ти изкорма? Леле, как ще ти изтръгна главичката, мамичката ти скапана? На нея ни изтръгнаха как и тука да го залепи с някакво... Не знам и аз какво. Ба, това е едно от C200, човек. Ти лут ли си? Тук ми трябва тялото на този.
Така, сега какво правя обаче, защото не съм много сигурен какво се случва тук нататък. Идвам насам. Добре. Кой си? Здравей. А, ти си полицай. Чек. Now we got several calls about some missing persons late. You don't understand. I gotta get out of here. Calm down. Как да се успокоя, бе, брат? Изтъргнаха ми кръка, реката, всичко. Жена ми се опита да ме убие. Изчезна. Мале, то е такъв, искам тоя ония с лопатата дойма за шия една, му изтръгна главата. Леле, ей, останах без крак. Залепих си го с някакво сиропче, човек. C200 седно беше. След това, крака ми, ръката ми, всичко. Ти още съм жив, мърдам. Ама не за дълго. Не знаеш до кога, чакай сега. Аха. Look, officer. Deputy. Right. Deputy. Do you want to see my name in the obituaries? Or do you want to be a hero and save my life? Добре, виж ми ръката! Виж ми ръката! Покажи му ръката му! A fucking pocket knife? Hey. Вземи го по-добре, вземи го, че това няма ти дай. О, господи. Добре. Добре, етичко полицай, отивам в гаража. What am I gonna do with a knife? Е, сега ще видиш. Плюс! Айде на патроните. А. Да, патрон няма. Няма оръжие. Ете, мога да клъцна. Така. Лекичко и тактично прецизно, кръц и опен, така. Яба, каква е таз количка? Чек сега. Стига де, стига де. Приятел, обърни се, обърни се и виж. Чао. Аз ти казах. Ама даже едното му око отгоре, едното в дом, брат, не върли си! Не, чакай. Влизай в колата. Не, нямам ключове! Лутли си! Чакай! Прецеках всичко! Айде, сега прецеках всичко. Не! Приятелю не ме разбра правилно! Holy shit! Не! Чакай! Бе, бързай се някъде, умри, бе! Е, бати от качалката! Не, бе! Ти си луд, братле! Луд си! Не, това не е сериозно. Айде да си спестим този разговор, брат, за твое добро е, за мое добро е, за общото благо е, моля да си спести този разговор. Айде, чухте вече, един път ми говори, моля да си спести ми. Виж, отзаде, приятелю, отзаде, вратата. Е, сега ти отнесе главата, чао. Остиме на мира, остиме вече, не искам да си говоря с тебе. Къш, не си ми важен, къш. Играйте си там на котка и мишка. Абе, на чичо доктор, ако иска си играй. Аз искам просто да вляза и да приключвам с всичко. Така. Завърти. И му разби главата. Дай му бе. Неговата кожа, неговата мама. Дай му всичка сила, бе. Така, дай, още един път. Да се научи да не мърда. Ставаш ли? Ще ставаш ли? Къде си? Какво? Не! Кога мръдна зад мене? Не! Господи! Изчакай! Внимателно! Не! Откачи някак! Пусни волана, бе! Не. Наклони главата! Копеле, мръсно!
Излез от главата, бе! Не, не, но, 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 яска, но, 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 но. Той е откачен, откачен и самоуби. Така, моля се, приятелю, просто излез, излез, излез. Не е твоето място, не е твоето място. Копеле! Чакай, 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 чакай! Кво да направя сега? Кво да направя сега? Не, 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 не. Кво направи сгоре, ме жив, умрах! Кво стана? Жив ли той още? Кво стана? То къде? Представа, нали изкочика? Какво стана, бе? Има някакви укачени. То явно е... А, ето го! Иха, приятелю, как се разчекна? Ти го сложи аз между краченцата. Мама ти, грозна. Чек са. Бягал тук, че не ми харесва на къде отиват нещата. Качи се нагоре. Внима... Не, мама ти! Добре, стига, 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 стига. А, така, гръмни се, сам се гръмни. Лъпни го. Ю, копеле мръсно. Моля се, качи се нагоре, качи се, качи се. Качи се повече, не да не се занимаваме с тех. Да бягаме. Не си заслужава. Аз ти казвам, сега какво става? Отвинти кавала, така де. Давай, вземи го. А, така. Ето го и телцето на онзи, който ми трябваше. Сега какво става? Мърдам той, така. Добре. Бутни го долу върху него. Мога ли да го бутне на червено да го смажа? Леле, колко ще се кефа. Така, минаваме тук отзаде. Прецизно като сърничка, така. Дайте да бягаме от тук, защото такъв страшен мазалак стана, че направо бедна ви фантазията. Имам ли какво да пина? Има, добре. Че тая кръв малко не ми хареше по скрина, като я гледах. Така, идвам да поставя това, което ми е предназначено. Така. Това трябва да поставя. Така. Добре. Ма. Арде. Добре, чай, какво напих аз? Не знам как го напих преди малко по-различно, ма се тая. Сега какво се случва? Къде отиваме? Аха, на чисто ново място. Еми добре. Пушкалото. Искам пушкалото. Искам пушкалото. Айде, мисля да приключим епизода с пушкалото. Тони патрони има. Абе, явно няма да е днес пушкалото. Еми добре, знаете ли какво, хора? Мисля тук да приключим епизода, така че ако днешния епизод е харесал и искате да бъдете част от всеки следващ епизод, защото виждате много тежки забърквации се случват и не искате да пропускате, просто ви обещавам, че не искате да пропускате. Така че абонирайте се към банка, харесайте епизода и ако имате някакво предложение или дори съвет за тази игра, защото виждате, че съм малко слаб, но обичах съм. Абе нищо се тая. Ако имате предложения, споделете ги долу в коментарите и до следващия епизод също така ми последвайте в TikTok.